Здравейте, пичове, аз съм Граничката БГ и това е епизод 2 на PewDiePie Тубър симулатор. Да намаля малко. И така. И така, това е епизод 2, ревювал съм се и то много от миналия епизод, играх. За един ден това направих. Така, сега качих 6 левел. По-добре това. Ще го бушнем. Спре видеото на пауза да мине клипът. Където ме хора. Бърнах се. Вижте как събирам парите. Имам 30 мозъка. Ще апгрейдна това. И надолу. Мисля Стрилонг. Но, другите ще ги пазя. Така. И ми остане един мозък. Денко съм отключил много. Супер! 26 000 гледаше работа. Я дам толкова пари. Шкапове. Ама виж как излеза. Така. Нови неща. Лап. Вау! Добре. Много са скъпи. What? Сега те ще чудеса, бе. Пича. Много са скъпи. Бахти. Как са купувате с неща, бе? Ето кой? What? Издиш? Кой би купил такова нещо? Така. Добре. Искам да спухи. Малко пет. Не съм купил никакви купички. Ще купя на купичка. Така. Ай ще сложим и така. Ей така купичката. 3 минути ще играем на кучето. То е Едуард ли, как се кажеш кучето? Че му забравих името. Той е кучето на PewDiePie. Ей, подбе. Супер. Още един път. Ай ще играем и те още. Пак подбе. Днеска ми се беше случило най-лошото. Бях събрал колко топки и се ударих колко такива. Попадна в двето. Махна се оттам, след това попадна в третото. И пак се махна и паднах. Ще говоря. За нещо такова ви говоря. Още малко. Колко са 20? Почти жени отлича. Яко е това? Добре. Зато ви говоря нещо такова беше. Получавам се играй. Пари. Пак. Доставка. Ай ще играем. Че ми се чака. Ей.
играте. Още една игра. Те 20 колко са? То отида вече. Купичка. Сега от шопа ще купим нещо. Мисля събирам за тази танга. Я колко е голямо. Тя малко. Откъде се слоим. И едно килимче от новите. Ей така. Двайсет. За едно такова малко килимче. Бах ти скъпко. 1420. Така. Така почти всичко ми на макс. Тоест, имам преди, че 1, 2, 3, 4, 5, 6 плана са ми на макс. Те както ви може да направите от така. Да, как ще бъдат. Ами... играта е готина. Поне за мене. Така. И ето и какво представлява? Нещо като лампа. Виж, че... И още кога измислих. Писи, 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 писи. Така. Кой ти? Ти такива джара си слагаш на... за... фон джара. Къде снимаш видео? Ма аз... не съм си сложил. Аз ще купя едно такова, че нямам. Ето къде те го сложа. Yes! Сега рам на кучето. Аз ще купувам някакви работи. Не знам. Представям, че някой да се удари във всичките. Това е невъзможно направо. Нищо. Още колко време? Дано падна по купичка по 3. Ей, за малко. Още една игра. Така. Добре. Вау! 4466. Скол. Къде? Разбира се. Вече ми да по-много гледания. Днеска съм събрал 158 гледания. 1981. И повече вече. Сега колко се събра до 12:00. Така. На топ 10 видео ето пише там колко съм събрал на едно от топ видео. Така. Тези. Пак покачих аз нещо. What? Ти за къща.
Ще малко на маската. Един час трябваше минути. Но... няма ще я купувам, не мисля. Да спирана ще купя. Котли добре. What? Защо телевизора ми там е? Той преди беше на масата. What? Те преди беше. Така. Вече ми на масата. Мисля тази маса малко да е мръдна. Не камерата. Масата. Назаре. Че много грозно щата е. И така. И камерата е тук. Няма нещо. Какво съм си купил тук? Уре. Така. Чпари. 31 000. Аз ще може ще ги събирам. Ето ще го купали. Не че знам кога на макефи. О, това ли го? По дому. Ай съм го сложа тук. 20 минути. И хора, да, сега ще свършаме видеото. Ще спра клипа на пауза да ми се зареди той на леглото. И да, хайде. Вижте, още една минута и колко става. Ето ме хора, върнах се. Леглото ми... Уау, колко много. Направих си леглото или каквото лето. Имам 11 мозъка. Мисля да ще увелича тук така тези. Музиката. Имам и 5, ще увелича стрим локне. Стрима така. Сега ще купя фазгоничка. Тук. Ето я. Имейл. Yes. Окей. След 9 минути се спре клипа на пауза. Добре, ето ме хора. Купих си тази конзола и сега тук ми се докарва. Се въртям още един път кучето и се спирам видеото. Това е за финал. И следващото ще бъде на Драйв побеща монашка, където играхме по-миналия епизод. И друзен хора. Дано да ви е харесало видеото. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре. И това беше всичко от мене. Друзен, приятен ден, приятен вечер и чао!